Срокът на изпълнение на проекта за ремонт на закритата лекоатлетическа писта бе 11 месеца, а собственото финансиране на община Видин е било в размер на 9 000 лева. Повече подробности съобщи заместник-кметът по хуманитарни дейности и социална политика Борислава Борисова. Първо искам да изкажа своето лично удовлетворение от това, че община Видин успя да реализира една своя идея. Нашата закрита лекоатлетическа писта, вече както я виждате и вие, да е обновена, реновирана, с модерен облик, както заслужават и децата на Видин. Тук спортуват над 100 деца и младежи. Редица спортни състезания сме организирали, но с новата си визия и с големите възможности, които предстоят за тренировки, смятам, че тя ще се превърне в едно привлекателно място за нашите деца и младежи и ще бъде предпочитано спортно съоръжение за редица спортни състезания от общински, национален и международен характер. Ще използвам повода да благодаря на Министерство на младежта и спорта за оказаното доверие и за финансовата подкрепа от около 700 000 лева да обновим лекоатлетическата писта, за да могат да се радват все повече деца и видинчани на новото съоръжение, на което всички ние днес сме свидетели. Както искам да благодаря и на колегите от Общинска администрация за неуморимият и навременен труд. Спомняте си, че два пъти е одобрен проекта за лекоатлетическата писта, но едва в управлението на временното правителство е финансиран, така че всички видинчани да се радваме с новото спортно съоръжение, можем да кажем, единствено в страната с синя настилка. Какви строителни дейности са извършени по време на ремонта на закритата лекоатлетическа писта във Видин, поясни директорът на Общинското предприятие Спортни имоти Юлиан Иванов. Извършен е ремонт на покрива, цялостна нова настилка, което е и най-важното, нали, вътре в самата лекоатлетическа писта. Ремонтирани са съблекалните, и двете съблекални, санитарните помещения, тоалетни, коридори, както и фитнес центъра. Подменена изцяло ВИК инсталацията и ЕО инсталацията. И както сами виждате, цялостната визия е коренно различна. Даже някъде имаше и снимки в интернет, където се виждаше, нали, какво е било и какво е станало. Да се надяваме, че ще се пази най-вече това нещо и ще привлече доста повече деца, както към момента има. Как се тренира в едно модерно спортно съоръжение и обновена материална база, попитахме председателя на спортен клуб по лека атлетика Радуканови Мирослав Радуканов. А за нас е една мечта, тъй като от повече от 50 години ремонт не беше правен тук. Условията бяха плачевни, но въпреки всичко, нали, нашия клуб Радуканови се умя да постигне редица така много добри успехи, шампионски титли, много медали от международни състезания, от национални и турнири. И може би заради това се стигна и до реализацията на проекта, защото тук ако не се развива нищо, за какво да я правим тази зала? Точно, може би, че ние сме едни от така хората, които дадоха и тласък на всичко това нещо. Да има деца, тренират над 60 деца в нашия клуб. Има още два клуба тук, които по лека атлетика и футбол, които ползват базата, тъй че са над 100 деца, повече от 100, може би към 150. Които се възползват от това нещо. Наистина, за настилката мога да кажа, че е перфектна. Да. За момента се умяхме така да я използваме, да я изпробваме и мисля, че е с много добро качество. Както и госпожа Борисова каза, първата писта, закрита лекоатлетическа писта с синя настилка в България.
Още следващия месец на изцяло обновената закрита лекоатлетическа писта във Видин ще се проведат няколко национални и международни спортни прояви. Кои са те, ще ви разкажем в утрешната ни емисия новини.